Горят ли соларите? Когато къща с солари на покрива се запали, доста доброжелатели скачат да обвиняват соларите, дори и с просто око да е видно, че е обикновен битов пожар. А истината е, че самите панели не могат да се запалят. Те са направени основно от стъкло, което се топи при 1400 градуса, и алуминий при 660. На всичко отгоре, покривите са покрити с керамиди и също не могат да горят дори и на теория. Могат да се запалят единствено кабели или съединения, както при всяка електрическа инсталация, когато са използвани некачествени материали или при неправилен монтаж. Статистическите данни от застрахователи и пожарна показват, че едва при 1 на 10 000 случая при фотоволтаични инсталации е имало инциденти, свързани с пожар, което е многократно по-малко, например, от случаите на пожари, свързани с печки, бойлери, климатици и прочие елуреди. Как можеш да се предпазиш от този дори и минимален риск? Ако не си електротехник, за инсталиране на соларите е най-добре да използваш сертифицирана фирма, която да ти направи проекта, да достави качествени материали и да ги монтира с обучени електротехници, включително и да ги заземи. Просто такава икономия не оправдава потенциалния риск.